Добро утро, приятели! Михаил Петков, carmojo.com. Днешният ден е вторник, часът е вече около 9 без малко. Изпратих децата на училище и съм се запътил за един бърз дневен реванш на язовир Горни Дъбник. В събота се разходихме с Дончо да огледаме местата как са по язовира, някъде играли риба, има ли движение. Набелязах така едно-две хубави места, между другото. И ми се иска сега да ги пробвам точно преди забраната. Забраната за риболов влиза в сила след 3-4 дена в петък. Извинявам се малко, само че през едни кофти дупки караме. Взел съм си гащеризона, взел съм 3 бързи въдици и ще видим какво ще направим. Хайде до след малко. Едно фазанче хубаво минава и там. Две патици, до тях имаше заек. Невероятна красота, мамка му. Това е на дивото. Така, от тук вече започва сериозната част. 4 по 4 да видим как ще минеме. Предишните 2 дена дъждът беше ужасно много. Тук ще има кофти оффроуд върви настрани. Ужас. Да бутнем една втора, че първата е много бърза. Добре, ще минем, няма проблем. Хайде до след малко. Който не е газил в Дъбнишка кал, само той не знае какво е. Ужасно е, гледайте пътя насам, почти го няма. Дано да не стане кофти. Обаче тук има едно страхотно място, което ми се иска да погледна. Ние гледайте каква красота. Между другото, нивото малко се е вдигнало, залята е тук тревичката по брега. В събота не беше чак така, но имаше много 2 дена по-роен дъжд. Имам някакви подозрения, че ще има риба тук, но пък ме притеснява и това, че всичката студена вода от дъждовете е влязла тук. Което не е много окей. Няма да видим дали ще цапне някъде някаква риба. По-скоро не. Лошо. Този звук е ужасен. Мразим го. Много кофти, клечки и гори се завираме, ама няма как. Поне тук няма кал, нивата я минахме с наистина мократа кал. Тук вече е само горичка. Ето ги монтажите, на които ще заложа днешния кратък излет. На първата е Рони Риг с жълто топченце 12 мм на Batelus и Mr. Fisher ананас. На втората е десятка лафтърче, шестица кука, изключително фин и тънък тъкън. Всичките ми улова са инлайн между другото, като отгоре завършвам с дебел монофил 0,57. И третия монтаж е едно, само че нямаме фокус, едно малко снежно човече с розова шапчица, топченце люта риба и шестичка кука отново. Стойката се ме разпъна в някаква ситуация. Ще отида сега след малко във водата да я разпъна и ще видим точно как ще застане, но няма да е така със сигурност. Виждате, мястото е страхотно. Ето тук отпред мислим да ловим. Хайде да започваме. Обърках набързо и малко захаранчица. 12 мм топчета T-Bites Red Storm бързо разтворими. Малко 4 мм пелети и царевица с семена. Това е наистина супер малко храна, колкото да пусна към всяка една въдица по 2 пъти. Това е. Ето това е предимството на голямата стойка. Размерът. Винаги има значение. В момента съм нагазил до кръста около метър дълбочина. Сложил съм тук между туфичките и сега мислим да нанасяме някъде тук напред. На съвсем близка дистанция, като цяло мисля да работя с малко храничка. Хайде!
Така си мисля да разпъна към отсрещния бряг. Ето там горе-долу, където върви лодката, съвсем в плиткажа. Там дълбочината е около 1,50 м максимум. Дистанцията е около 150 метра най-вероятно, може и повече да. Наистина изглежда тук много близки нещата, но като тръгнеш да ги погледнеш отстрани, съвсем не е така. Така, двете въдици ги нанесох. Едната е там насреща към ръба, другата е ето тук вътре в залива. А тази третата, последната с снежното човече и розовото топченце, мисля да я пусна. Ето е тук на съвсем близкото храстче, което е до мене на 20 метра. Да видим дали пък няма да дойде нещо е тук от края. Малко да разхвърлям аванса само. Хоп, чудесно. Малко само да отхлавим скобата. Добре. Айде изсипваме. Чудно. Това е. След близо двучасово разпъване на 3 клети въдици, най-накрая седнах да попъна малко и аз кокъл. Водата наистина е много студена и като постоя по-дълго време си става студено вътре. Особено пък, нали, с оглед на това, че газя над кръста, студено си е. Предишните 2 дена валежи наистина са пообърнали нещата и не се вижда риба да цапа по края, каквото се забелязваше в събота. Водата е стигнала значително заради тези валежи, което не е окей. Прецаква риболов по някакъв начин, но пък нищо не се знае. Може пък да дръпне сега някой от въдиците. Въдиците в момента са минали 30-40 метра, аз си стоя с гъщеризона. Не смея да го сваля, защото по всяко време може да се случи нещо да дръпне. И ви се иска да съм готов да го заснема, да ви покажа, нали, целият процес. Приготвил съм кепа, е тук отстрани, преди мъничко го разпънах, защото седнал съм, седя, гледам и в един момент се усещам, че не съм разпънал кепа. Ако имам някакво кълване, тук става чудо, сам човек съм, нищо не мога да направя. Ще трябва да бъркам на рибите под хрилете, за да ги извадя, което не е окей. Но така, ако има някаква риба, надявам се да мога да я снимам на първо място и да ви я покажа и след това да я кепнем. Часът вече е 11:20. Ще постоим някъде до към късния следобед. Трябва да си прибирам дечицата по някое време после от градина. Наистина прибиване за сам човек, особено, нали, когато не съм тръгнал сутринта целенасочено от по-рано да мога да си организирам нещата. Реално към 9 ден ще вече бях на язовира, което е достатъчно късно за пропускане на сутрешното кълване. Обедното, кажи речи, вече сме го пропуснали, да се надяваме нещо следобедно да се случи. Това е за сега. Ако има нещо интересно, ще ви го покажа. Така и така риболовът си върви към капо. Имам 2-3 свободни турбички, поне да се въря и тия неща тук оставени по брега. Да свършим едно добро дело, дето се вика, пък риболова когато тогава.
Те наистина са супер много. Няма да ми стигнат турбичките, но 2 турбички е по-добре от нищо. Ето ги едни бързи 2 чантички буклук. Виждате, брегът вече е много по-чист, много по-приятен за следващите, които ще дойдат тук. Въпреки че бяха супер мънички, събраха изключително много шишета и бирани разни кенчета смачкани, така че ако имате свободни 2 чантички, заслужава си да го направите това нещо. За нас го правиме, не за някой друг, природата си е наша. Спокойно, аз съм, няма риба. Вече е след обяда, рибата за съжаление е мираж, пък поне си изкарах страхотно, мястото е наистина уникално, истинска почивка, никой около мене, жив човек няма и наистина страхотни кадри. Ето го язовира зад мене, казвам ви абсолютна дивотия, вижте какво се случва. Нанесъл съм въдиците на поне 40-50 метра от мястото, на което може да се бивакува, така да се каже, защото навсякъде е пълно с върбички. И между тези върбички нито може да се пусне някаква въдица, нито нищо. Единственият вариант е въдиците да бъдат ето тук във водата на първа линия. Виждате, напред вече е абсолютно чисто. Няма други върбички, започва си язовират. Така, нямаше риби, но пък супер яко време, хубав излет като цяло, нещо ново, различно, което не съм правил скоро и наистина ме заради с много позитивна енергия. Това е от мен, Михаил Петков, Carp Mojo, чао и до нови срещи! Ето го един нарач въдици, айде да си ходим! Гледайте каква е гледка. 3 женски фазана и 1 мъжки ги охранява. Ега ти красотата. Много красива птица. И я го вижте. Здравей, приятелю. Харем си имаш, а? Добре, добре. Браво, Джери, излязохме. Добре, това беше трудно.